Здравейте хора, аз съм Iron TNT и това е моята втора кандидатура за Village Craft. Сега ще ви представя всичко, което съм правил. Всичко е правилно на Survival и нека започнем, да не губим време, защото ще направим някакви голям клипи и пак ще обсъдим. Така, първо ще започнем с моят сточеръм. Верно, че бех автоматичен. Така, ето сточеръма, който съм направил. Значи, как ще съм дърво, тук вижда, че прекалено празно и реших просто да направя нещо като вода. Тоест нещо като вода. И така, нека видим честовете. Ето, диаманти, кол, блокове и всичко. Значи всичко, сега виждате съм на една пеш, защото имам блокове тук от Redstone. Значи това е много яко, защото спестя много място. Сега това, нали знаете, че един стак блокчета е 9 стака. Така прости. И още 25, смятайте, че това място изобщо няма стени, дори до тук някъде ще бъде. Както ви е. Ето вижте. Значи диамантите не са много за една седмица оцеляване, но просто не беше всичко... Нищо върху мината, повече не съм работил много в мината, ще видите, че не е много голям после. Ето имам доста айрон. Доста айрон и голд и лапис сълзолител. Не знам какво ще го правя за кръста, но изобщо не знам какво ще го пълна. Ето енчантните работи. Това е всъщност първата ми кирка беше тая Efficiency 4. След това ми се пада Efficiency 3, Silk Touch 1, след това Force 3, след това тая готината. Да, с Force не изкопах диамантите. Те не бяха дълго, знаете, че Force може да пуска по 4 диамата. И ето Silk Touch 1, Efficiency 4, Breaking 3. Значи лопатата е Force 3, както виждате. Гледайте какво стопирате и без това. Тук ви е кварца, вижте колко много кварца съм намерил. Тоест, това не е трудно за намеря, но просто много лаги ще да. Доста съм си играл да го събирам. Просто тия гастове унищожиха там. Ето къбълстон. Много къбълстон събрах. Ето вижте храна, много храна имам. Имам и ферма за животни, после ще покажа ние. Ето тук има и горе ферма за картофи, ще я покажа. Всичко ще покажа. Тук дървата, които изрязах. Изсяках. Така ето и обработени дърва, обработени материали, фенс, стикове, така слабове, стълби. Стълбите особено много ми трябваха, после ще покажа за какво. Ето и сад. Срещу къщата ни има сад пустиня. Пустиня, не. Сад пустиня, пък аз се научим друга, така. Тук тези къбълстон стени. Ето тук са рестол материалите. Стопира и вирголо. Ето. Тук от недъра, както казах, спирайте, после вижте, ето глас, който направих. Стъкло, смисъл. Тук, опа, нека започвам отгоре. Тук има сосан, пак от тада, знаете, че там ще видели липат, много събрах. Ми трябваше за градини. Както си ви трябва, така, както сте не знам за какво ви са, просто ги събрах да имам. Ето и книги, които чатах, погледах ги фалига, защото ми трябваха. Все някакви тъпи брейки, които изобщо не ми трябва. Така, сугаркей, има градина сугаркей, после ще покажа, тук има нещо, да, и ще спавате да вижте как се направя тук. Иначе, тук има точно 66-та и тук всъщност това сега ви хрумна с спалнята, тук ще го направих. Тук бях сложил 46-та и викам, тук може да се направи на дупка и някаква спалня тук, затова нямах го. И смятате, ако бях умрял тук, щях да стана направо да познаете колко далеко е спална. Ето както виждате, тук е много красиво направено всичко от кварц. Това е кварц, това е блок, това е слаба, това е блок пак отново, това са кварц. Не знам как се казват тия кварцови стени. И тук сега, животни и мина. Така. Тук ми е... Вижте. Извинете, малко съм болен. Нещо арестовано се е прецакал тук. Да ги удара с това респектихи. Ето вижте, тук е направил кръгло през животите и така. Така съм ги направил кръгли врата, обърнете отново. Отново внимание обърнете как съм го направил кръгло. Ето вижте, така, ето. Тук затваряме отново. Направил съм го стрей стол за по-добре. Боже мой, какво става по дяволите. Така. Тук имаше кокошки, но аз ги изтрипах. Останава, да. Какви бичка не се засегнала. Така, ето вижте колко яйца тук съм се събрала. Аз ги изтрипах, защото ми лагеше и без това вече не ми трябваха. И сега има много ще взема и дестаки сега ще се спавам две и после ще ги разрушавам. Всъщност, не знам, просто да има някакви ферми, така че... те излязоха да бъдат майните ми кокошки. Както и да е. Аз си безпиша трията мап, след като ще я клипа. Ето тук е фермата на овце. Това не е ферма, не иска да кажа нещо като... Сега пък конюшна, пък не се кони, сетих се. Така като обор ще кажа. Мисля, че обор се нарича. Тук забравих да сложа слабове. Ще сложа офлайн. Така. Тук не са прасетата, но трябваше да сложа тук слаб, за да ми бягат, защото каквашата е слаб и те почват да бягат, качват се горе и изчезват. Ето, вижте отново. Проблема е, че трябва тук слаба, доста бягат и тук мината вече. Вижте как се го направил дърво. Значи имах един малък проблем, за малко ще да се откажа от това, но
исках да вляза в този сервер и както виждате тук, отдолу имаше лава и аз не бях забелязал и тук беше цялото се запалило поне до тук. Това беше много гадно и тук след малко ще пухни час да го направя. Също цялото ми отиде няколко часа. Така ето вижте тук, това е моята бринч майнинг, както виждате. Доста съм копал. Тук гравел имаше и направо. Но мразя гравел в бринч майнинга, просто е ужасен. Но все пак открих с точовете как да го примахвам. Така се сетих отдавна, но просто да го кажа така, вижте, доста са дълги турелите. Няма да ги покажам всичките, защото ще стане много време. Клипът ще стане много дълъг и ето ще покажа още един турел и другите после ще видя около тях, да видите, че направо е толкова тъмно. Ето края на този турел. Значи, както казах, много диаманти не съм открила, както виждате, ми се пада форша тройка и също аз не съм ги чупил без форша тройка, като тогава работя с айрон кирки. Ето вижте колко са дълги. Просто чакай да се види. И при това съм намаглила, защото така ми намалява лага, колкото в клип на синглплеер адски ми лаги. И като вляза там ще снимам всеки ден по един клип. А сега просто не мога да намеря хубав сървър, където да снимам, просто ми се заслужава вече в други сървъри. И така, това ми е целта да вляза в нормален и хубав и там където не ти грифат и можете доверие на всеки ден. Така че затова ще съм редовен на ден по 5-6 часа. Аз много обичам Майнкрафт, много по-скоро. Искам да кажа, че всъщност хубавите сървъри се свършиха и вече направо, не знам, много ми скапвам така. Така, вече показах торчера, който е тук, ето го. Тук е ледър порталите, тук са ледър порталите, ето как се го направил тук, вижте, дизайнер, бъдете внимание. И ако е това, според мен тук се получи отсреща много добре. Да, това го видях от един клип, също това е скопирано. Така, торчера го показах вече, показах мината и къде са животните и така, ето тук е изхода и също така enchanting table. Също те са 2 enchanting table. Както виждате, доста добре се украсил. Тук се сложи точове, защото си чатвах сет на първи левел, защото го и чатах този за втори. Тъпи неща, все пак аз нямам спаудери и всичко стана мината, всички неща, които съм си ги инчантвал. Ето и те забравя да покажа. Те често много сега го инчантнах. Това е меча, забравя покажа. Sharpness 3, в Crawlback 2, това е респективно много добър меч и много ме кефи. Само да дигна повече ниво, ще го репитвам. И така излязохме вече пред къщата. Значи, ако се чудите откъде влязох, ето тук съм влизал. Ето, и тук е изхода и чатик ръмовете. Как се кажа английски. Ето вижте и този голям фонтан, също и така и тази къща отпред. Значи, къщата не е заведена, защото всичко е казано в торчера, на който се намира някъде там. Фонтана, не знам къде. Вижте фонтана колко е такъв естествен. Ако искаш да видиш някакви къщи там в сайтове, където може да се изкопира къща, аз не съм копирал, това е 100%. Значи фонтана го измислих, не знам, просто се чудих какво да направя. И дори ако бъда прият, ще направя, мисля, по-голяма къща да направя, не знам, това според мен е доста голямо и на survival да се направи. Айде ви докато събере всичко направо ми се стори адски гадно, адски трудничка така. И вижте, видите, както виждате, ето фонтана ще направи пред оглед. Има също така и рейзбива. Рейзбива и Occupy Mod. Не знам колко ми намалява. Сега съм с 11 въпроса. Ето тук изглеждаше твърде празно и реших да направя това нещо като знак, нещо като име и това. Ето вижте, ще покажат вътре. Ето. Също втори етаж но забравих да направя стълби, за кой път вече забравих не знам, но да си сигурен отгоре напълно същото. То се личи на 2 етажа, не? Всъщност, блоко ви да взема да ви покажа. Сега няма смисъл, само ще загубим време. Може ако се види нещо, което направих, когато бях тук. Значи, ето сега ще покажа. Там нормал, просто ми лаги на нормал и затова реших да снимам тими. Ето вижте какво представлява. Ето и втори етаж. Там. И там. Ето, страхотно, нали? Всъщност изглежда доста красиво. Аз много се потрудих тук, също така и на моста. Така също така и на моста, както виждате. Мостата, дизайна не е краден също така. Накъщата всичко тук е оригинално. Това специмето е така по-срещано пред много хора. Но хората така мислиха да стане. И сега направо като гледам този фонтан, не знам, но аз бих казал, че е доста красив. Нека отново да мина на мъгливо, защото лага трепи. И ето и фермите за моркови, т.е. за картофи. Моркови не ми се падало да сядат зомбита и без че не съм бил много зомбита. Ето и за sugarcane. Ето виж как отзад как е... Така, просто аз ще да покажа отзад. Чакайте къде се сега в терена, то се видя. Ето вижте. Ще покажа другата страна. За да има какво се покажа в клипа. Всъщност, много съм се потрудил, както виждате. И се надявам този път да ме приемите. Ето. Ако това не стига, Google заявил от стария ми клип там нещо.
Има доста лайкове, гледания и вируси има. Дори 7 вируса, мисля, че бяха... И не разбира защо хейтвайте, просто... За какво хейтвате, то просто няма смисъл. Това вие ми помагате така, като ми хейтвате клиповете. Това пак е гледали и за това съм благодарен. И ето ще направим последния оглед така към къщата. И ще приключвам скипа. Ето, последния оглед на къщата. Headshot. Така хора, аз бях Iron TNT, дано ви е харесало всичко, което направих. И ще се видим в следващия епизод и бъдете пичове като мен. Правите яки сървъри само. Правите само яки сървъри. И така ще се видим в следващия епизод, където може да е вътре, където не. Аре, аз бях Ноб и ще се видим в следващия епизод.